Следващия ми гост е бил диджей, има на собствено радио, основал е звукозаписна компания, има верига заведения и какви ни не други неща. Аплодисменти за нашия приятел Камен Спасов. Камен Спасов има хиляди дискове с музика, но ако трябва да вземе един от тях, на самотен остров ще грабне The Wall на Pink Floyd. Добре, Леша, отдавна те чакаме да дойдеш на гости. Добре, заварил в интерес на истината. Повече от 20 години съм в шоу-бизнеса. За първи път някой ме кани като самостоятелен гост, честно ти казвам. Благодаря. Сериозно ли? Да. Моля. Ако се чувстваш кофти, да поканим някой друг с тебе, примерно. Не, проблема е, че аз съм много приказлив и сигурно много дълго мога да говоря. А и по принцип хората от шоу-бизнеса могат да разказват много истории, които на обикновените хора са много интересни. И ако започнем да говорим за шоу-бизнес, може да говорим с часове. Да. Ти, аз между другото пропуснах в анонса, че ти и музикална телевизия имаш или имаш да, още? Да, или... имах и музикална телевизия, и музикално радио. Всъщност първото радио в България, в което не се говореше, нямаше микрофони в студиото. И даже когато кандидатствах за лиценз, от Съвета за електронни медии ме попитаха, е как така ти няма да кажеш на хората колко е часа? И аз им казах, ми всички си имат часовници, имат мобилни телефони. Ма ти няма да им кажеш времето. Викам, няма да им кажа времето, защото така или иначе никой не познава какво е времето, какъв е смисъл да им го казвам. И в общи линия радиото беше първото мълчаливо музикално радио, което в интерес наистина много бързо набра скорост, много бързо се разрасна и аз съм много щастлив в това. Супер. Но това беше преди години. Ние започнахме 2001 година и 2008 година вече се разделих с него. Но ти, общото цели си живот се занимаваш с музика. Ако трябва да бъде честен... Продължаваш ли да пускаш? Да. Аз миналото лято за първ път живота си отидах на Слънчев бряг и ти да, пускаш аз там. Аз пусках тогава, да. Да. Мария Лива и Любо, те ни бяха поканени, те имаха участие. Да. Ако трябва да се върна много години назад, първите ми изяви на сцена бяха 82-3 година, като диджей в английската гимназия. Ние тогава ходихме на бригада, ако си спомнеш. Да, спомнеш, да. Носихме си гитарите, носихме си двукасетъчните касетофони и си пускахме музика. И след това бях в вокално-инструменталната група Silver Dust на английската гимназия в Русе. Бях вокалист. След това в казармата заместих Веско Марино в Дома на Народната армия в Хасково, където бях вокалист на група Армейска лира. Армейска лира? Да. То значи от тогава така му върви с примерно военизирани... Да, тогава се занимавах с пеене, а след това вече като отидох да уча икономика във Варна, пък станах диджей, защото беше по-лесно. Верно, че много маски свалят диджеите? Ми да ти кажа честно... Или маските ги свалят тях ли? Не може да, значи аз като бях дете, мечтах да бъда актьор, за да мога да целувам красиви жени, докато играя във филмите. Обаче след това разбрах, че може и диджей да бъдеш и пак да бъдеш с най-красивите жени. Има някаква притегателна такава сила. Диджеите действат като магнит наистина. Така ли е се още? Защото сега напоследък качели футболистите по-целователна длъжност. Значи, да. И мен много ми хареса в едно предаване. Попитаха едно момиче какви са нейните... Да, какви са нейните, примерно, наклонности или нещо такова, някакви сексуални... каква е нейната сексуална ориентация? И тя каза, ми харесвам футболисти. Така че, какво ти казвам? Дали това не може да се отдели в отделна група, нали? Нормален, нали, футболист. Да, футболист, музикант, да. Футболист. Да. Значи, футболистите винаги ще останат, за съжаление, нали, ще останат някаква притегателна сила за младите жени, но аз се чудя на акъла на тези жени, които харесват футболисти. Да, в крайна сметка колко много жени има, колко малко футболисти. Но и музикантите не са много качествените, примерно като тебе и като... Да не умре... За умрелите само с добро. Добре. Да. Ти също така си създал доста български звезди. Да, когато имах музикална компания... Кои са били твои артисти тогава? Тогава най-големите ми успехи всъщност бяха Руши Виденлиев, Ира, Нина Николина, Тури Сантра, си създал, си помогнал, издавал си ги, да. Да, Болфейс, Лора Караджова беше Болфейс. Искам да помня. Началото. Искам да поговоря малко. Знам, че пак не е реклама, защото
ще говорим за, по принцип за музикален бизнес. Знам, че си създал така наречената артист менеджмент компания напоследък. Това е нещо, което много често го обсъждаме в нашето предание, когато говорим с певци, с актьори, с хора на изкуството от всякакъв вид, дори с спортисти. В България никога не е имало компания, която да менажира таланти. Той е талант менеджмент, го казват в Америка. Това е така наречения менеджер или агент, както казват в нормални държави. Ще мине време, за да може тази агенция, която стартирах миналата година заедно с още един мой приятел, да стане наистина менеджмент компания. По простата причина, че българските артисти все още, ама все още, 2013 година, не са осъзнали факта, че трябва да има някой друг, който да се грижи за тях. Защо те се притесняват да дадат... Точно за това искам да поговорим, да. Те се притесняват да дадат процент на някой, който да им управлява бизнеса. Смяташ ли, че е финансов проблем? Защото естествено... Той е ментален, не само финансов. Да, аз точно това мисля и аз. Защото... Те се притесняват това, че някой ще вземе 10 или 15 или 20% и искат всичко да вземе за себе си. Не могат да разберат, че ако някой друг застане зад гърба им и който ги подкрепя, и който мисли за тях, и който се бори за тях, който им устоява правата, те ще изкарат много повече пари, отколкото този процент, който трябва да дадат на някой менеджмент компания. Ние самемата едно време се опитахме да правим нещо такова. Знам, че Маги Хълведжиан и Наско Якулов правят в момента така агенция. Мислиш ли, че ще озреят, как да кажа, хората в България да разберат, че тая грижа, която се полага за тях, тя няма финансово. Тя по-скоро, това е менеджера, който се грижи за, за това опитвам. Всичко да ми е нормално. Да речем, нас ни канат някъде с Сахат. Отиваме да свириме в град Хикс. И примерно... Отиваш там и виждаш Вермона. Да, и изведнъж нещо не е като хората, ти няма на кой се разсъдиш, няма примерно договорите ще минават ли през такъв вид агенции. Въобще, озрява ли е България за такова нещо? В интерес на истината на нас хората ни звънят за артисти. Дори в ерата на интернет, тогава, когато всеки си мисли, че може всеки да открие, не, бе, той може да го открие, въпросът е дали ще му свърши работа. Еми, ще ти кажа, че има артисти, които не си вдигат телефона преди 5 часа след обяд. И тогава човека Хикс, който иска да наеме артиста Игрък, не може да го открие. И тогава той се обажда на агенцията. Ние знаем как да го открием артиста, защото знаем кога да му се обадим. В един момент започва лека по лека да се оформя тази култура. Хората търсят агенцията, защото агенцията не е имагинерна. Тя съществува, тя си е юридическо лице, което подписва договор и гарантира, че този артист ще се появи на мястото. Това е добрата новина. Лошата новина е, че артистите още не са озрели за това да работят с агенция, да работят с менеджери, да работят с хора, които се грижат за техните права и да отстояват техните права. Надявам се, че сега с времето започва това нещо да се променя, но все още е много рано да кажем, че ще съществуват истински менеджмент компании или талант менеджмент в България. Но ние се опитваме, борим се, заедно с моя колега Тодор, както приемаме и Маги и Наско. Да. Няма да ни е лесно, но пък в крайна сметка от някъде трябва да се започне. Може би хубаво се каже, че защото много хора смятат, че това са, да речем, такава една агенция и има задачата да фане примерно велики певци, като Белослава и въобще да подпишеш всички музиканти. Основното нещо на този бизнес е да хванеш местата, които дават пари за тия звезди. Значи звездата да подпише много лесно. Въпросът е да намериш кой ще ти плати, някой за да осигуриш работа, защото всеки мога да подпише всички звезди с някои обещания. Да, по принцип ние в момента сме на етап, в който се утвърждаваме в бизнеса. След това, рано или късно, ще стигнем до момента, в който заведението Хикс ще работи само с нас и ще ни кажат, искаме този, искаме този, искаме този. Или пък ние ще им кажем, препоръчваме ви този, препоръчваме ви този. Еди, кой си има свободна дата, искате ли го сега? Да. Защото сега можем да ви го дадем на по-добра цена. Защото... Абе, с две думи, такъв вид хора трябва да движат, да движат индустрията. Без значение дали става въпрос за актьори, за изпълнители. Да, така за трябва да бъде. Просто няма артист в света, като изключен в България, който да няма менеджер. Така е, да. Само в България нашите артисти си вдигат телефона и преговарят и се циганят. И в един момент не мога да разбера, че менеджера, да, така е. Също така, да аз ги тъпо да отидеш примерно в финансова институция, банка или да речем рекламна компания на някаква фирма и да кажеш, дайте ми еди колко си хиляди лева, за да врътна един концерт или едно турне. Много по-хубаво е. Някой да отиде ми с от тебе, се застъпи, накрая да го доведеш като мечка, да го разходиш, да се снима с него, да го поздравят. Да. Еми, кажи ми за... Дай малко за музикален бизнес и поговорим. Сами сме си виновни, че напоследък чалгата взе връх. Какво смяташ за хип-хоп вълната, която в много отношения в момента
набира някаква скорост и даже се преборва с... Да, миналата година всъщност започна този процес на обновяване. Чалга изпълнителите започнаха да губят позиции. Поп и рап изпълнителите започнаха да вземат техните позиции. Ти би ли подписал чалга изпълнители в твоите агенции? Аз представям чалга изпълнители, да. Защото аз съм на принцип... Не, то за теб това е бизнес. Да, ние сме като браснарите. Какво седе на стола, го бръснем. Да. Ако дойдеш ти и ми кажеш, искам този поп-фолк изпълнител, аз ще го доставя. Да, няма да бъда на концерта, ще изпратя някой друг да го придружи. Аз няма да отида там, но това си е бизнес. Нали, аз не разделям музиката няма, на категории. Да, жанрово музика. Да. Имате ли актьори, примерно? Имаме, естествено. Ние работим с абсолютно... Спортисти всички. Имате ли? Спортисти нямаме. Там случва ми се, примерно, мои приятели, световни шампиони, да им предлагат да участват в рекламен клип на банка. И, примерно, те са световни шампиони, обаче те не разбират от този менеджмент. Ако имаха зад гърба си менеджмент компания, може би биха могли да договорят по-добри условия. Определено. Менеджмента... Защото менеджмент компанията знае какви са цените на пазара. Ние сме за това. Ние сме за това да се борим артистите да бъдат щастливи и доволни, да могат да творят. Какво липсва на поп-музиката, ми кажеш? На поп-музиката липсва весел поп. Веднага дам за пример румънците. Тези, които... Може би заради графа, защото той е тъжен поп. Значи на графа съм му казал, че преди много години, когато идваше в онова радио и в онази телевизия и носиш новите си песни, аз му казах, Влади, викам, стига с тази балканска тъга. Викам, дай ми нещо весело, дай ми нещо готино. В интерес на истината, Влади е правил ремикси специално за това радио, за тази телевизия. За да може да излязат в плейлиста. Да, но от друга страна, погледни българската литература, поезия. Всичко е тъжно, да. Там е страшна мъка. Там е тъга. Там е бати мъката. Всичко е на браздата, така е. Да. Карбовски беше тук и вика, как няма една такава... Нали... Весело нещо. Точно това се опитвах да обясня на българските поп-изпълнители, които идваха и казаха, донесъл съм ти новия хит. И аз казвам, нов хит според кого? Според тебе, според майка ти, баща ти, сестра ти. Няма нов хит, докато не го пуснем по радиото. И в един момент аз им казвам, погледнете румънците. Айна, Акчент, Моранди, какво ли не? Само весели песни. Излезе вече термин от една или две години насам, има румънско диско, което е като италианския... Нали, това като, весело да, румънско диско ли? Да. Както е, примерно, френския шансон, както е немския шлагер, има румънско диско. Защо румънците имат правят весело диско, бе, пише? Там живота не е много по-весело, отколкото е там тук. Там никак не е по-весело, но те обърнаха внимание на индустрията и в един момент се появиха, мисля, че Мога се казваше, Мариус Мога, един от техните добри композитори, който създаде страхотни песни. И тези песни не само, че ние бяхме първите, които започнахме в България да пускаме румънски песни. Ние помогнахме на румънците, примерно Ина, която идва на един от нашите концерти, ми каза, много благодаря на твоята телевизия, защото моите родители в областта Мангалия в Румъния първо я видяха по твоята телевизия, моята песен, а не по-румънска. В един момент се оказа, че ние помогнахме на румънците да започнат техните песни да стават хитове. От тук те пък се пренесоха в друга държава. Аз бях изумен, когато миналата година в Панама слушах Ина, румънката Ина. И в цяла Америка нейното парче звучеше по всички радиостанции. Кой е българския певец, артист, група в музикалния бранш нашия? Говорим поп-рок, джаз и така нататък. Кой ще остане в историята? Има ли такъв изобщо? Говорим за преди... Български. Преди и, преди и след. Васил Найденов. Да. Не мога да отрека и присъствието и на Мария Илиева и на Белослава, които за мен са икони. И това са... Да, Влади Графа също ще остане с хитовете си от лятото, но нали, това са хората, които за мен ще останат в историята. По начин, по който речем, Емил Димитров е останал, Жоро Минчев и така нататък. Да. Добре, стана дума за история, ще пуснем историческата рубрика. В новия епизод на историята според нас сме убедени, че макар късното средновековие да е нещо като посредствената подгряваща група на Ренесанса, все пак заслужава известно внимание. Вижте го сега. Късното средновековие от 13 до 15 век е най-важно с това, че след Фридрих Барбароса, Ричард Лъвското сърце и Рудолф I Хабсбург настъпва известно всеобщо поумняване. Кръстоносните походи вече са хвърлили икономически мост между Запада и Изтока. Създават се първите пазари за обмен на стоки. Големият квантов скок тук е циркулацията на парите. С развитието на търговията
средновековният човек лека по лека се светва, че всичко е много по-лесно с всеобщ еквивалент. Вместо да разменяш говеда срещу свине, както при вечното българско футболно дерби по-късно, или пък посуда срещу платове. Много по-яко е да разменяш стоки срещу малки метални къщета, с които след това да си купиш друг вид стоки. И то каквито ти си прецениш. Другият скок е обособяването на градовете, които възникват тъкмо около тържищата, защото новата икономика има нужда от защита, т.е. от стени, между които хората да си обменят стоките и да си развиват занаятите. Покрай избирщините на хора в тези просто градове идват всички, които могат да предложат нещо смислено на множеството. Например, проститутките и пътуващите артисти. Но най-важната последица от възникването на градовете е новата прослойка от занаячи и търговци, която след време ще бъде наречена буржуазия и която в новата история е де-факто средната класа, която запълва социалното пространство между аристократите и онеправданите низини, горе-долу както и днес. Но да не бъдем снисходителни. Късното средновековие си остава мрачен, тъжен и доста посредствен период. Досущ като парчера Тори Стораро, макар че трябва да признаем, че в нито едно негово парче не се пее за чума, селски въстания и залез на феодализма. Водиш доста чужди изпълнители в България. Да. Сега в момента, милата седмица... Изпълнителя на Казабланка, Low DT. Да. Боб Синклер, Пейтън. Това за бизнес ли или за удоволствие го правиш? Не, да ти кажа честно, на моменти за... С коя ти дейност е свързан? Защото ти не си много богат към дейност. На мене ми доставя удоволствие да докарам изпълнители в България, за които хората си мечтаят да видят, да чуят, да слушат. В един момент си казват, това не е възможно, това не може да се случи. И в един момент, като се случи, всичко не, съм България вече е една от точките на да, географската вече всички, карта. Да, всички минават от тук. Музикалната карта. А може би само Бейонсе ни пропусна. Бейонсе ни пропусна тази година. Ама но следващата година. Аз говорих с Мебата, те са опитали да я направят, ама не е било изгодно просто. Mm-hmm. Да. Я ми кажи, ти за кой мечтаеш? Кой да докараш ти? Имаш ли някаква мечта? Еди, кой си да дойде тук? Преди може би 10 години, когато работех за една много голяма музикална компания, тогава беше в топ 3 на света. Mm-hmm. Аз бях изпълнителен директор в България. Имахме една конференция в Рим. На един плаж играхме плажен волейбол. И до мен застане един човечец с бяла коса, много достолепен, великолепно изглеждащ. И в един момент аз разбирам, че това е менеджера на Pink Floyd. Запознавам се с него. И той в дружеския разговор ме пита, ти какво искаш да видиш, докато си жив. И аз му казах, Жан-Мишел Жар, Earth, Wind & Fire и Pink Floyd. И така, първите две са много възможно да се случат, но третото едва ли. Тоест... Тук е момента да, да кажа, че вече има билети за концерта The Wall. Нали? Има билети за концерта The Wall и бихте могли да ги спечелите на www.dennisandfriends.com. Не знам къде са тъпите билети, защото тук има толкова много билети, че вече не знам какво, как да ги... Да. Еми, нашите зрители трябва да ходят на... Добре, уважаеми зрители, www.dennisandfriends.com и ги карам подред. Марк Нофлер идва в София, България, 29 април, заедно на ЕДК, 8 часа. Май месец имаме Уил Рокю в Арена Армеец. Ще има няколко концерта. Между другото съм единственият българин, който е влизал в къщата на Брайан Мей. Сериозно ли? В Лондон, да. И съм държал китарата му. Браво. Поне така ми каза, когато ме посреща на прага на вратата, каза, добре дошъл на единствения българин, който е престъпвал прага на тази къща. Много яко. Много. Добре, продължавам с билетите. Депеш Мод, 12 май, стадион Локомотив, 8 часа, Deep Purple, фестивала Каварна Рокс, 1 и 2 юни.
Deep Purple продължава темата национално турне. Не знаеш, България национално турне, когато имаш концерт в София и Варна. Това е национално турне. По стандарти на бързите групи, естествено. По същите стандарти Deep Purple имат национално турне. След фестивала Каварна Рок, те ще свират на стадион Пловдив на 3 юни. Така че пловдивчани няма нужда да пътувате до Каварна. Всичко е там. И имаме билети за The Wall. Не знам къде са, но са някъде тук в този клуб, който не вярва, може да я провери. The Wall на Националния стадион Васил Левски. Аз съм там. 30 август. Страшен концерт, огромна продукция. Надявам се да дойдат повече хора. Няма начин. Ние сме откърмени с тази музика. Последният въпрос. Кой талант е по-як на тебе? Да правиш музика или да продаваш? В интерес на истината, цял живот съм продавал музика. Може би това ми е по-силната страна, но пък най-голямо удоволствие ми доставя, да, когато застава на пулта. Добре, благодаря ти, че беше наш гост. Имаме един. Имаме друг гост, ако не знам дали бързаш. Тръгвам. Трябваше кой, да, ти имаш събитие.